Здравейте хора! Искам да направя кратка презентация на електрически скутер Visit 8. Така, основните параметри, които може да забележите в този превъзходен скутер за градско каране, е неговия мотор, отличаващ се с невероятните 600 вата безчетков мотор, разположен в задното колело. Нещо интересно да вметна е задната гума, не знам дали може да видите, но тя е безкамерна или, както се нарича по друг начин, плътна гума, което означава, че няма нужда да се помпи и може да издържа на всякакви напрежения и няма как да се спука, с две думи казано. Не гледайте, че моята е малко прасна, все пак не е чисте много, но върви много добре и мога да го кажа, че за такъв тип скутер, на английски им викат commuter скутер, а на български е градски скутер, може да го наречем. Окачването е невероятно, мога да призная. За такъв тип скутер има, не знам дали може да видите, имат, ето тук вътре се намира окачването. Също има и от задната страна, ето отзад. Ето тук, ето ако може да видите. Едно нещо, което много ми харесва. Вижте, направили са тая стойка за крака, която, не знам точно да създаде стойка за крака, обаче по-скоро е само за крака и за носене, както виждам, но е много удобно, защото може да вдигнете скутера, с едната ръка да хванете тук, другата да хванете за кормилото. Така, както виждате също тук долу, имаме два порта за зареждане. И нещо, което много ми харесва е, че има такива, не като примерно на другите тонетки, защото аз преди имах Google G2 Pro. Тук тази, много ми харесва, че има два порта за зареждане и може да си купите отделно зарядно, за да зареждате по-бързо. Като цяло стандартното време за зареждане е 10 часа с едно зарядно. А ако вземете второ, което може да бъде закупено от магазина eRider във Варна и в Стара Загора, както и в София. Но ако искате да купите, ще си намалите времето за зареждане с доста. Съответно ще стане 4 часа. Така, можем да се преместим в предната гума, която за разлика от задната е air-filled на английски или на български, пълна е с въздух. Следователно трябва да я помпите. Има и вътрешна гума, докато задната няма. За спирачките нещо да кажа. Интересно. Виж, тук когато натиснете спирачката, тя първо е много здраво затегната, още от производствено. Когато затиснете, освен че е механична спирачка, има електрическа, която може да се регулира от дисплея. Но ще стигнем малко по-късно от дисплея. Нещо, което много ми харесва също, е тези дръжки. Както виждате, те могат да се развиват. Сега ще ви покажа. И ето като развиете, тонетката става много по-лесна за носене. Съответно и може да се сгъва. Ето виждате, кормилото пада и може много по-лесно да се сгъва. Сега, както виждате, вие сте се погрижили да има достатъчно място да са оставили. На дръжките се може да се закачите примерно като мен един фар. И аз, понеже обичам да слушам музика от телефона си, съм си сложил и стойка за телефон. Разбира се, само да обясня, че като говорим за светлини, скутерът е снабден с една прекрасна LED лента. Сега малко само да стартирам. Иначе от тук се запалва това копче и дисплея ще ви покаже карта. Допирате специалния чип и се включват нещата. Ето го чипа, какво представлява. Допирате чипа. Ако задържите това копче, тук, плюс, ето виждате се включи фара. За да напомня, този фар изглежда силен, обаче реално не е. Така че ще ви се наложи някакво допълнително осветление. И има също и долу малки светлинки. Да, сега ще ви се наложи допълнително осветление, както аз съм сложил тук отпред, тук отгоре също ето. И само да вметна, че допълнителното осветление, като този фар, стойката за телефон,
което е допълнителен аксесуар. И това, аз съм си ги купувал отделно, не вървят към скутера, хора да знаете. Значи по същия начин се изгася. Отивате тук на плюс бутон, задържате и се изгася фара. А ако цъкнете един път плюс бутона, става на втора скорост и на трета съответно ще развиете максималната скорост и максимално ускорение съответно. Има много сетинги, които мисля да направя даже отделно видео за тях. Но като цяло това е основната с скутер VSET 8. Тук, ако видите тези малки цифрички тук, ви показват колко километра сте минали откакто е закупен скутера. Тия големите цифри показват колко километра се движите в момента, реална скорост. От тук се дава газ, от този палец. Минуса в момента няма да направя нищо, защото сме на, както нещо така, изходна позиция, но на home screen. Нали? Тук ви показва коя скорост е Gear 1, ето, Gear 1, Gear 2, Gear 3. Съответно, първа, втора и трета скорост. Имате Zero, което ще рече старт. Трябва да бутнете с крак. Чакай, ако е non-zero, ако пише без 0, няма нужда да бутнете с крак. Обаче, като в момента аз съм си го нагласил на zero, защото обичам да бутна с крак преди да се вълзя. Тук показва напрежението. Съответно 52 волта означава, че ледката е напълно заредена. И за финал да вметна един много хубав детайл, който ми привлече моето внимание. Ако забележите тук в дръжката, много ми харесва е тук, долу ако видите, е това. Ако го цъкне, това са много ярки мигачи. Ето тук отзад е задния и предния. Също хубаво нещо е, че виждате са се погрижили да не забравяйте да ги изключите и както видяхте, след около 15 секунди сами се изключват. И скутера също има настройки, които може да го нагласите да се изключи дисплея автоматично, когато не ползвате вашия скутер. Мисля, че това е, хора, всичко. Надявам се да ви беше интересно ревюто и ще чакам в следващото видео, където ще ви обясня по-подробно за сетингите на този екран и моля се абонирайте за канала. Довиждане от мен!